участие в подема на литературата. Те търсят нови теми и нови форми в гражданската поезия. Под дяволите вашите рими, под дяволите ритъма и сричките, нема броите своите целувки, за да пресметнете на любовта си силата. Нема са слъснати обувки, отивали са на разстрел и на бесило. На литературни четения Любомир Левчев, Константин Павлов и Стефан Цанев излязоха с нови стихове. Ние стоим в средата на 20 век, като в средата на горски пожар. Осветени са всички посоки, осветени са всички проблеми, осветени са от умове и от прожектори на танкове. Добре? Благодаря, светлинен свят. Аз не обичам да стоя на сянка. Аз обичам да се увличам, да изгарям от светлина. Но ето, точно поради това, понезависещи от волята закони, от мен извират сенки нетипични и тичат подир мене и ме гонят. Бялата смърт, на крилата на ехото литва тя, зад усмивката на победата чака тя, мълчаливо връхлита враз нас и целува, по вдървените вени бликва ледена страст. Прережете си вените, прережете ги, но не заспивайте. Собствената кръв дано и размрази. Тия, дето изтърпяха болките на всяко размразяване, са комунистически светци. Минават дните като облаци, не винаги от тях вали, не винаги пониква нещо в душите и в главите ни. Но идва неочакван час на разпит и всеки сам си е палач. Изправяш се на дните пред мълчаливата стена, изкъртена от истраите на въпросите. Един поет се е превърнал вече в цветя и фосфор. Живее ли? Разбира се, отвръща Дарвин. Живее ли? Не знам, усмихва се Сократ. Живее ли? Жит надо, вика Маяковски. Вестник Литературен фронт предостави страниците си на тези, които желаят да участват в разговора за поезията. В нашата поезия има място за всички, които търсят, без да се откъсват от живота, от проблемите му, от комунистическата идейност.